Хайде да ви покажа какво купихме от Teddy Sensei вчера. Минахме и през Kik, разбира се. Започвам поред на това как те са подредени в чантата. И първо нещо, което ще ви покажа, са тези прежди. Много са приятни. Тази има лъскави брокачета също по нея. И всъщност какво ще правим с тях? Няма да изплетем кой знае какво, но съм обещала на Маги да я уча да плете. Доколкото и аз мога, съвсем някакви базови неща, но съм сигурна, че ще й бъде интересно и ще прекараме време заедно, което всъщност е най-важно за всяко едно занимание с децата. И между другото в момента в Teddy всички прежди, възглавнички и одеяла, ако не се лъжа, са на намаление 30% надолу от цената до началото на февруари. Ще изложа точно до коя дата. Купихме този несесер, който Маги да си подрежда оливи, фломастри или каквото. И този креативен комплект отново за нея. Великденски една звезда. Нещо такова ще бъде. Следващата Коледа ще си я сглобим до тогава. Ето тези венци, които между другото също бяха от коледното намаление на Kik, но имаме достатъчно материали, за да си ги направим спрямо сезона. Сигурна съм, че ще ги използваме още сега за пролетната ни украса, за великденската, а пък, честно казано, мисля, че и в есенната можем да ги вмъкнем с някои есенни листенца, в зимната е повече от сигурно, че ще фигурират, но са на много изгодна, мисля, че бяха за по 7 лева всеки един от тях и нямаше как да ги пропусна. Продължаваме. Хавайски гердан. Мисля, че с него ще си правим хавайски партита, но Маги нямаше как да пропусне нещо толкова шарено, разбирате. И пък красите, какво мислите? Между другото, едно време като ученичка и аз си бях забила с такъв от, не знам, на някакви парти бяхме ходили и ги раздаваха. Всъщност и аз му се радвах, така че разбираме напълно и нея. Вярвам, че ще бъде много красива с него. Купихме украса и за детската стая, естествено, която е в много приятни цветове, нежно, розово, бяло, сивичко. Ето. И отново, между другото, е с тенденция да се превърне и в есенна, лятна, зимна. Ще видим дали ще използваме, но отново е от Kik. Всъщност, да, тя е от Kik. Купих си 2 фиби, защото в рядкото пъти, в които започна да си кадря косата с преса, да, това и на мен ми се случва понякога, все ми липсва нещо, с което е така да прихвана някой пишурта. Да, възползвах се от тези фибички. Още украса за детската стая. Това е гирлянд, който по принцип е за сватби, както виждате, но розов е и се връзва перфектно с детската стая, така че тези сърчица ще ги използваме. После ще ви покажа как са се получили всъщност, заедно в комбинация с тези. Маги обича да купува подаръци за всички членове на семейство, в това число и Джеси. Ето храна за нея, т.е. наградки за нея. Джеси, ева тук. Бързо. Сега ще пробваме дали ще й хареса. Как мислите, дали й харесват? Седни. Айде, заповядай. Мисля, че би ги оценила 10 от 10. За качалки. Не, че няма, мама, никога не са излишни. А и между другото, тези са изчистени бели пластмасови и също могат да бъдат използвани за декорация. Ето. Още една коледна играчка, много е симпатична. Повдигащо тиксо, използвам го страшно много в всички декорации, така че винаги купувам и никога не ми стига.
Не знам дали ви имате подобен проблем с някои неща, но да, има такива, които винаги купувам. Имаме повече от необходимото, но въпреки това не ми стигат. Това е едно лепило с... Да, Джейс, това вече не е за теб. Това е лепило с брокат, отново за творчески проекти на Маги. А защо не и в моите? И една папка, в която тя е за Иванов. Трябва да има по нещо за всеки. Тя е за него и тук ще си събира документите тази година. Естествено, може ли да пропуснем нещо блестящо и шарено? Мамо, тези ще ни влязат много добре в употреба за великденската декорация. Ами така е. Все едно е дъщеря на майка си, нали? И тук са ни паднали тези лампички, които всъщност са да, от пакета с тази звезда. Пъхат се вътре и хубавото е, че са от тези тъничките, които са много красиви, или поне аз много ги харесвам, но не е от тези малки батерии, които се чудиш откъде и как да намериш, а си е с две обикновени батерии, така че следващата Коледа ще ви покажа какво сме направили в комбинация. Но това на снимката е показано много красиво, както виждате. Тук вътре, като се запали и светне, ще се вижда разкошно. Ами всъщност това са нашите покупки. Надявам се да са ви харесали и ако ви трябва нещо великденско, тръгвайте към магазините. Ако ви трябва нещо коледно, все още имате време да си го набавите. До скоро!